покана вече очаквах 5-ти месец, тъй като все още не мога да разбера, вече зная, може би от днес, зная, че ЦСКА ще има и то стабилно за бъдеще. Защото 5 месеци и Якимов, и останалите ветерани, това, което сподели Якимов, трудно влизахме в този наш двор, където сме 50 години. Но когато разбрахме, че господин Ганчев и неговия екип продължава да се бори и с държавата, и с някои негови предшественици, това, което той го сподели, че трябва всичко да се работи над чисто. Ако трябва да вършим старото танго една напред, две назад, за сметката. Надяваме се, че следващата среща, но нека това, което го постави господин Ганчев, взаимно да решаваме въпроси, които са държавни. Аз смятам, че вие сте много отдавна червени и ЦСКА. Ще помагаме на господин Ганчев, на ръководството, но нека оставяме време и той по бързите крачки да направим едно ЦСКА, което винаги той е мечтал, както да не връщаме 60 години назад. Вярвам и вие всички вярвате, че това ще стане. Не само господин Ганчев, те също на тази червена маса, те също ще сложат сърцето за бъдещето на нашия любим ЦСКА. Благодаря ви и като нашата. Имате много поздрави от Любо Пенев. Айде! Сега господин Жоро Карабатов, някои емоционални думи от него.